Здравейте, уважаеми зрители! При създаването си през тази година Реформаторския блок даде заявка за нов тип политика и взаимодействие с гражданското общество. Няколко месеца по-късно проектът за обединение на десницата е пред провал. Хората около Надежда Нейнски и Мартин Димитров са нежелани от останалите партии в така наречени Реформаторски блок. Защо отново в дясното пространство няма единение? Защо няма обединение на политики, идеи, а се води личностна битка? Около тези теми ще говорим с нашия гост. В студиото съм поканил господин Александър Йорданов, едно от знаковите лица на СДС от началото на промените след 10 ноември. Здравейте! Добър ден! Вече години наред, господин Йорданов, в дясното пространство сякаш прилагат на практика онази идея на Ленин: преди да се обединим, трябва да се разграничим. Защо така се случва винаги? Интересен въпрос. В момента какво наблюдаваме? Наблюдаваме, че млади и стари хора нищо старо не са забравили и нищо ново не са научили. Те повтарят за кой ли път грешки на този преход и на политическото структуриране в прехода. И затова аз, като идвах към вас в студиото, си мислех за това, че ето гражданите протестират вече половин година. И това са умни, талантливи, образовани хора, мислещи хора, млади хора, включително студентите и така нататък. И същевременно резултат няма. Той е същия, какъвто беше и в началото на протеста. Правителството хал-хабер си няма да подаде оставка. И аз наистина се питам, и много хора се питат, защо това е така, защо не се случва това, което тази по-интелигентна, по-образована част от държавата иска за доброто на България го иска. И аз мятам, че ние не успяхме в своя протест до сега, защото политическите лидери, които са в момента и които представляват опозицията, не можаха да преодолеят своите лични и партийни пристрастия. Те действат в политическото пространство, в опозиционното, да го кажем, политическо пространство, като партийни партизани, не като хора на духа, на идеята, да не говорим на програмите и така нататък. Те са свикнали един друг да се заяждат, да се дразнят, да си подливат вода, да споделят някакви неясни за обществото лични мераци. Ние не ги знаем. Ето сега, на последните скандали в Реформаторския блок, очевидно, това го подсказват и други анализатори, са свързани с редене на листи за европейски избори. Тоест, къде е интереса на обществото, къде е стремежа да се наредиш там за добрата заплата в Европейския съюз, защото спор няма. Европейското депутатство добре се плаща, особено в тези трудни години. Затова ли няма така едно съгласие за постигане на идеи за нови политики, за алтернатива на управляващите и така протестиращите, за които вие говорихте, да припознаят като алтернатива десните партии? Не, идеи за политики има. Дори Реформаторския блок излезе с такива програмни виждания, но не е въпроса в това да се напишат програми. Има хора в България, сега да седнем с няколко университетски професори, ще ви напишем най-хубавите програми на света. Въпросът е, че политическите програми и добрите политически идеи трябва да се реализират от отговорни политици, от хора, които могат да мислят с категориите на националната отговорност, а не от тяснопартийната камбанария на своята партия. И затова, мисля, че и в това студио съм го казвал, най-важното е тези политици, тук бих го казал дори и на фона на събитията в Украйна, които наблюдаваме, правя една скоба. В Украйна
в момента са заедно на площада на протеста на независимостта политически лидери, които преди това не само са били един срещу друг, те дори един друг са се вкарвали едва ли не в затвора, защото един е изхвърлял другия директно от властта. Но днес, в името на една по-голяма кауза, да обърнат пътя на Украйна към Европа, те си подават ръка и по този начин дават сигнал на самите граждани за обединение. А каква е тази? У нас това нещо не се случва. Точно това иска да ви кажа. Каква е тая по-голяма кауза у нас, която може да обедини тези партии? Според вас? У нас всичко става... Значи, дребни хора, дребни души не могат да правят голяма политика. За да бъдеш голям политик и да реализираш големи идеи за своята държава, ти самия трябва да си широко скроен човек. Ти не можеш да си такъв дребен зависник, партизанин, махни тези сметки. Чувам тук преди няколко дена ги гледах пак от реформаторския блок. Те вече събират проценти, пресмятат бройки, толкова били, едните били 200 хиляди, пак другите били 300 хиляди. Няма да стане така. Става с завладяване на умовете и сърцата на хората. И именно това не виждам в всичките текстове, които те изливат. И точно обратното обаче бих казал, че има няколко идеи, които могат да бъдат обединителни за България. И може би една от тях, и то главната, като един хубав идеал за нас, формулираха от движение 22 септември. Едно ново, да го кажем, дясно образование, също с лица, нали, част от прехода и нови хора, но те заговориха много ясно, че България трябва да намери своята независима така кауза, да не зависи от други, да намери своята кауза на справедливостта, да намери своята кауза на достоинството си и което е най-важно, те много ясно от първия ден заговориха, че е необходимо единодействие на всички демократични опозиционни сили, за да се постигне едно конституционно мнозинство в следващия парламент, така че да се достигне евентуално и до Велико народно събрание и приемане на нова конституция, за което хората, които искат тази промяна, защото нали, това се говори, да променим статуквото, рестарт да се направи и прочее, това са хубави приказки. Но те стават с бройки депутати, с конституционно мнозинство. И е очевидно, че сама по себе си, примерно реформаторския блок, колкото и партии да са вътре, 4, 5, 6, дай Боже повече да не са люспят един друг и да не са карат, те сами това не могат да го направят. И когато имаш пред себе си една по-голяма цел, за която говори движение 22 септември, очевидно трябва да си подадеш ръка с другите. Наскоро гледах Бойко Борисов. Той също проявява един държавнически разум и макар, че може дори, ако е така тясно скроен човек, да гледа от високо на всичките тези опозиционни палета, да ги наречем, той все пак от позицията на парламентарна опозиция с голямо количество народни представители, от позицията на партия, дори спечелила изборите, той казва, аз подавам ръка на всички тях, дайте да помислим какво да направим, да стигнем до едни предсрочни избори и след това да бъдем заедно. Точно отношенията между реформаторите и ГЕРБ е може би един от големите препъни камъни за обединение на дясното пространство. Ами вижте, който не разбира, че е необходимо това единодействие, го наричам аз. Разбирателство, сътрудничество в името на най-важната цел, от една страна постигане на предсрочни избори и след това формиране на едно стабилно мнозинство за правителство и евентуално за конституция, той просто нищо не разбира. И този път става с взаимни отстъпки, с компромиси, без поставяне на някакви условия като барикади и така нататък. Защото в противен случай тази омраза, да я наречем, срещу ГЕРБ, нали, която личи в изказванията на някои политици, главно от реформаторския блок, тя практически е контрпродуктивна. Тя обслужва интересите на Българската социалистическа партия и Движението за права и свободи. Защото тези две партии, те винаги ще имат един достатъчно голям, постоянен и твърд електорат, който застава зад тях
и предварително вдига много високо бариерата, която, да кажем, днешната опозиция трябва да прескочи, за да стигне до управлението на страната. И точно това е моята тревога. В реформаторския блок, разбира се, аз не искам да говоря за всички заедно, но там наистина има дребни душици, има партийни партизани, които се занимаваха години наред и в СДС, и след това сменяха партии с отлюспвания, с клюкарене срещу този, срещу онзи. И явно те продължават тази практика. Но там има също така един граждански съвет, където според мен влизат достойни хора, има интелектуалци, умни хора, които би трябвало да им напълнят главите на тези малки партийни функционерчета и да им дръпнат така юздите, за да ги накарат да мислят малко по-отговорно пред България, по-глобално. И симпатизирам лично аз на това движение 22 септември, защото тук виждам, за разлика от реформаторския блок, не партийни функционери, а просто хора, които в годините бяха опозиция, не са дори заемали постове, власт, някаква особена. Виждам такива приятели дори от Фейсбук и прочее, да ги наречем обикновени хора, интелектуалци, умни хора, разбира се, но обединени от една кауза и умеещи да мислят конструктивно. Това е много важно в момента. От друга страна обаче, както казахте вие, повечето от тези формации са членове на Европейската народна партия, но те не намират взаимодействие. И тук е някакси много странно. От едната страна имаш много стройно организирани машини, като ДПС и БСП, от друга страна, които са, така да кажем, сестрински партии в един блок в Европейския съюз, не могат да намерят общ език помежду си. Вижте се, тази война вътре в средите на опозицията, тя, както казах, обслужва интересите на БСП и ДПС. Независимо с какви думи се обяснява, с какви уж намерения, с какви цветя има положени по пътя на този опозиционен марш. И именно тази война, тя разколебава хилядите, които евентуално биха искали да гласуват по друг начин. И не случайно се стига, и това дори е обидно за нас, българите, да стигаме до там европейците да ни подсказват отново какво трябва да правим. В края на краищата 21 век сме, влязахме, членове сме на Европейския съюз и е време ние сами да стигнем до същите идеи, до които стигат тези, които живеят малко по-на запад от нашата западна граница. Те какво ни казват? Какво казват те на опозицията? Те просто казват реалностите. Казват, в България в момента има една опозиция парламентарна, тя е член на Европейската народна партия и е нормално заедно с нея да бъдат други по-малки партии, които са опозиционни, не са влязли в парламента, но споделят същите или близки до тях ценности и да бъдат заедно. И в това европейско говорене има разум, има политически опит, исторически, ако щете. И го няма това дребнаво балканско перчене и бабайтлът такъв махленски, който съсипа главата на българската десница дълги години. Защото не трябва да забравяме. Когато някога тръгнахме в тази промяна, ние тръгнахме с идеята, ако може, поне за някакъв достатъчно дълъг период, голям период, нали, да управляват други граждани, не се Българската социалистическа партия и нейните функционери. Да дадем шанс на другата част от българският народ да управлява нашата държава. И това беше отговорността на опозицията срещу БСП. Да постигне едно управление от други граждани, да го наречем. Не членове на Българската социалистическа партия. И тази опозиция, заради своите си конфликти, скандали, разправи, премерване на мускули и какво ли не, практически от 2001 година до сега избяга от тази цел, от тази отговорност. Тя не може да я постигне. Това са 12 години. 12 години, в които умни, образовани, можещи хора на България са извън възможността да помогнат на България
като участват в управлението на страната. Споделяте ли мисълта, че примерно СДС тръгна надолу, след като тя стана една единна партия? Защото силният разцвета на Съюза на демократичните сили, когато в него членуваха най-различни партии. Разбира се, това е точно така. То вече историята го доказа. Тя дори го доказва и по, как да кажа, по обратния път го доказва. В смисъл, че идеолозите на превръщането на СДС в партия някога, през 1997 година, нали? След това сами си създадоха партии отделни, т.е. продължиха това разцепление, но сега вече, като виждат, че са на зори, не могат да влязат в парламента, отново правят опит да направят нещо като СДС, коалиция, и го нарекоха реформаторски блок. Но изниква въпроса, защо трябваше да съсипваш една работеща коалиция, инструмент, който имаш. При това аз го наричах политическо ветрило тогава, защото покриваше един голям, широк политически спектър и не даваше много възможност за мърдане на социалистическата партия, нито към центъра, нали, и така нататък. Но това нещо беше унищожено, стана една партия, а сега същите тези, които се получиха партии от това нещо, те сега са нещо като присъдружни. Една с друга, но забележете, отново продължават да се карат. Аз недоумявам. Слушах тук тези дни, вчера, нали, обясненията на Надежда Нейнски. Сега. Тя имаше претенция към госпожа Кунева. Аз не съм от нейните, не мога да кажа нито фенове. Нали? Имам едно уважение към нея, когато беше министър на външните работи. И наистина беше добър министър на външните работи. След това вече политически допусна много грешки и тя. Но не искам за това да я критикувам. Но тя казва нещо важно. Тя казва, че просто е искала разговорите, които там се водят в този реформаторски блок, открито да се споделят с обществото. Тоест всичко, което се говори, да стане открито. И изведнъж се оказва, че тя е неудобна и лоша именно заради това. Как може да си усме демократи, а да е неудобен и неприемлив някой, който иска нещата да стават открито. Второ, тя според мен много вярно е поставила въпроса, че вътре в реформаторския блок има различни очевидно тенденции. Те са очевидните. Обикновеният човек ги вижда, така му ли няма да ги видят политиците. От една страна една линия, нали, на Миглена Кунева, тя си имаше партия. Никога не трябва да забравяме, че тази партия се създаде, партията на Миглена Кунева специално, и се подготвяше да бъде патерица на Българската социалистическа партия в сегашния парламент. Но, така да се каже, някаква черна котка мина път и партията на госпожа Кунева не влезе в сегашното Народно събрание. Иначе, може би, сега тя ще да бъде до Орешарски, нали, вице-премиер, а защо не и самата тя да бъде премиер на сегашното правителство. Но това не се случи. И изведнъж се появява реформаторския блок и до вчерашната либералка изведнъж казва, аз вече не съм либералка или ставам десна. И справедливо, според мен, Надежда Нейнски са дразни от това. Все пак и тя има достатъчно политически опит, за да каже не с такива дребни номера. Но кое е озадачаващото в случая? Това, че млади политици вътре, като Радан Кънев, има там млад човек, и други такива младежи, които сега навлизат в политиката, доста понякога високомерно говорят със самочувствие и прочее и раздават оценки и присъди дори за нещата, изведнъж започват да припяват на страната на Кунева и отлюспиха за един ден един политик от дясното, какъвто е Надежда Нейнски. Доста несправедливо, според мен. Но все пак аз гледам нещата някакси отвън. И се си мисля, че може би наистина причината е в тези пусти листи, кой да стане евродепутат и се гласят някакви комбинации. Между другото, чух, нали, или го прочетох някъде това нещо, че лидера на СДС, Божидар Лукарски, той е един нов човек, така да се каже, появил се, да не кажа от нищото, но скоро появил се в политиката и малко хора го познават все още. И той се канел да става кандидат за евродепутат в същата тази листа. От това студио искам да му кажа, ало, господин Лукарски, по-кротко.
Чакайте, вие сте от вчера просто влезли в политиката. Каква европейска листа? Вие би трябвало никъде да не се кандидатирате, дори и за народен представител да не се кандидатира, а да поеме отговорността, да стегне малко организацията СДС, да й върне авторитета. Тоест, като е влязал по този начин в политиката, да се отдаде на своята политическа сила, а не да използва политическата сила като трамплин, за да изчезне в Брюксел, да сложи едни 15 000 евро в джоба месечно и да вика, ето аз успях в политиката. Значи, поне на мене такива номера не могат да минават вече. Достатъчно сме живяли и видяли. Като един последен въпрос, нашия разговор с кратък отговор, че времето ни притиска. Да. Оптимист ли сте за това, че вътре партиите в реформаторския блок могат да намерят общ език? Пожелавам им да намерят общ език. Пожелавам им, те ако помежду си не могат да намерят общ език, как ще намерят общ език в цялото това наше българско общество, където хората са различни, но имат общо желание да живеят по-добре, да имат по-добър стандарт, да има една справедливост в България, да има една солидарност между хората. Най-после и ние, българите, да се оправим в този свят и в този живот. И в името на тази цел, всякакви такива тяснопартийни, дребни страсти и любови и омрази трябва просто да отидат в историята. Благодаря ви. Това беше подходящ финал за нашия разговор. Александър Йорданов за процесите в дясното политическо пространство. Така завършваме днес. Останете с програмата на телевизия Европа.